Знаеш ли феномена, който всъщност забелязвам? Понеже аз участвам в различни групи за психологическа работа, поканена съм естествено от админите и виждам как много хора споделят това, което ги боли, обаче те са анонимни. Навън, когато излезем, контактуваме, общуваме, нали, ние виждаме едни хора като нас. Всичко както трябва да бъде. Обаче в дълбочината всъщност ние започваме да разпознаваме този има същите неща, които и аз преживявам, или този ми е много приятен, или други ми е неприятен. След това започват, нали, тези неща. Но те са необходими. Тоест, ти, за да се свържеш с другите, ти трябва да влезеш в тая дълбочина. А в тази ситуация на анонимност, как ти споделяш болката си и очакваш от другата страна някой да ти отговори адекватно, с името си, с позицията си, с авторитета, който има, с всичко. Но ти си анонимен. Трябва да осъзнаят нещо много съществено и важно, че всъщност всичките сме в кюпа. Всичките сме в кюпа. Няма такива, които са извън това. Няма такива, които не преживяват пречки, дали раздели тежки, дали някакъв тип проблеми, които са свързани с егото, например.